Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Здравейте и от мен. Период на пандемия, стрес и притеснения. Как да се справим с бърнаут? По тази тема ще говорим с господин Тончо Томев, ръководител на Националния център за оценка на компетентността към Българската стопанска камера. Здравейте. Здравейте. Здравейте, господин Томов. Благодаря, че сте при нас. Благодаря и аз. Притеснения, пандемия, стрес. Какво е състоянието бърнаут? Го обясним на прост език. Да, то стана модерно като понятие, но не винаги се разбира какво се включва в него. Бърнаут първо не е болест, не е заболяване, но е много близко до болестта, особено в неговите последни стадии. Бърнаут е състояние на ума, на психиката. То е последствие от постоянен хроничен стрес. Докато стреса скъсява живота, бърнаут руши желанието за живот. И затова можем да говорим, че е нещо много сериозно. То разрушава ценностното отношение на труда към неговата работа, желанието за взаимодействие с хора, променя мирогледа, начина на виждане на света, създава много негативни чувства, усещания, нагласи. В крайна сметка човек става неспособен да се труди, да изпълнява своите персонални задължения. Още повече, че се отдръпва от работата си. Много често хората сменят работата си. Това е един от начините да се противодейства на бърнаут, но проблем е, че се променя отношението към близките. Променя се... Човек става апатичен, безразличен, нещата, които са му харесвали, хоби, спорт, развлечения, всичко това губи стойност за него. Кое е основното, кой е основният фактор, който може да различи бърнаут от обикновения стрес? Три фактора са ключови и характерни само за състоянието на бърнаут. Първият е тотално емоционално изтощение. Пълна умора и нежелание да се общува с хора, бягство от хора, бягство включително и от близките, самоизолация. Втория проблем е така наречената деперсонализация. На човешки език това означава, че ставаш враждебен, подозрителен към хората, в някои случаи дори агресивен, които те заобикалят, с които работиш, включително и неуверен в собствените възможности, считаш, че си се провалил в живота, не си успял, не можеш да се справиш, нямаш необходимите умения, качества, губиш желанието за развитие. И третия аспект, това е вече намалена трудоспособност, намалена производителност, продуктивност. Просто ти не можеш да постигнеш това, което си иска от теб в работата. Едно или друго от всичките тези признаци, които казвате, вероятно са характерни за много хора. Има ли симптоми, които в начален стадий на бърнаут могат да ни подскажат, че това следва? Да. Значи изследванията показват в Европа, че почти 20% страдат от явно изразени симптоми на бърнаут от работата си. В България сме проучвани някои категории професии, предимно свързани с работа с хора, здравеопазване, съдебна система, образование. И там изследванията показват, че около 30% показват симптоми. Проблемът е, че симптомите на бърнаут са много трудно доловими в началото, в начален стадий, много трудно различими. А когато вече се усетят като ясни симптоми, много трудно може да се лекува. Много трудно може да се излезе от това състояние. Симптомите се доближават до симптомите на стреса. Тревожност, напрежение, отчуждение, постоянна умора. Естествено физиологически симптоми, свързани с проблеми в храносмилене, кръвно налягане, болки в сърцето. Всичко това е характерно за стрес и за други състояния. От друга страна, човек, когато усеща, че нещо се случва, не е достатъчно компетентен. Ние имаме все пак ниска здравна култура или така култура да се самонаблюдаваме.
Считаме, че да се съветваш с психолог, психотерапевт е въпрос на трябва да си болен. А тук става дума за хигиена. Както говорим за хигиена на тялото, така трябва да говорим и за хигиена на психиката. Така че не бива да чакаме симптомите. Няма имунизация срещу бърнаут, няма лекарства. Антителата са в нашата психика. Преди всичко трябва да хармонизираме, балансираме живота си. Антителата, всъщност срещу бърнаут, означават изобщо и дефиницията за здраве не е много добра определена. Според древните китайци това е баланс, хармония на всичко. Именно какво за това означава баланс, когато имаме една стресираща работна среда, например? Означава ли непременно да напуснем работното си място? Именно говоря за баланс, специално при бърнаут. Ако се наложи и това трябва да се случи. Говоря за баланс между нашите амбиции и възможности, между нашите умения и реално притежаваните умения. Баланс между това, което искаме и това, което е реалност. Баланс между работа и личен живот. В много случаи, искайки да и защото от бърнаут страдат хора, които са отдадени на работата си, които са добри професионалисти, които са амбициозни. Но много често, отдавайки всичко на другите, те вече стават неспособни да помогнат на себе си в какъвто и да е аспект. Фактора работа, условия, среда е много важен. Два са факторите. Единият е средата, в която работим, другият е нашите лични качества като хора. Умението ни да устояваме на стреса, тези модели, които използваме да се противопоставяме на стреса, начина ни на живот. Като цяло, разбирането ни за живота, хармонията, баланса, за който ви говорих. Факторите в работната среда са много важни също, и то говоря за тези психически и психосоциални фактори в работната среда. Нямам предвид само физическите шум, вибрации, запрашеност, осветление и така нататък. Работодателите се вторачват в тях, но пропускат на практика психосоциалните фактори. Те са свързани с откритостта в комуникациите, начин на общуване, взаимопомощта, екипността, стилът на управление, начина на решаване на задачи и най-вече това пресиране от изисквания, непрекъснато нарастват изискванията, хората не могат да отговорят на всичко това. Сроковете в работата, възможностите за развитие. Изобщо бърнаут е свързан с това, че човек е фрустриран, т.е. той е разочарован, имал и неочаквания, влагал е страшно много усилия, но на практика се получава нещо друго. Ние винаги в една или друга степен изпитваме някакво разочарование. Въпросът е какво очакваме, да управляваме очакване. Може ли това състояние да се задълбочи сега? Как стоят нещата в пандемичната обстановка, в която живеем? Има нещо много интересно, публикуваха го тези дни. Глобалният индекс, глобалното изследване на щастието. Обхванат е много голяма извадка от почти всички страни в света. Резултатите показват, че в условията на изолация, социална изолация, на пандемия, ценностите се преобръщат. Хората посочват, че най-важното за щастието, преди го поставях на първо място, парите, социалния статус, материалните придобивки, сега на преден план излизат взаимоотношенията с хората. Възможността да контактуваш, да общуваш, да взаимодействаш, да помагаш на хора. Като първо условие за изпитването на щастие. Така че вижте как въздейства изолацията и как преобръща ценностите. До някъде може би и когато загубим нещо, ние наистина го оценяваме. Ние сме социални същества. Ние в гените ние да общуваме, да взаимодействаме с хора. Изобщо устройство на мозъка на хората и там в лимбичната система има един център,
и огледалните неврони са свързани с това да изпитваме преживяване, да се учим, да взаимодействаме. Ние имаме вътрешна потребност да сме в контакт, в взаимодействие. Екранът на компютъра не може да, монитора не може да замени това живо взаимодействие. Така че един от проблемите с пандемията е нарастване на стреса. Особено при хора, които са принудени да работят от дистанция. Особено при хора, които пък губят работата си. Има и една обратна страна на бърнаут, която да, същия ефект. Бор-аут, се казва. Какво означава това? Това означава подобно състояние на бърнаут, симптоми, последствия, само че то не се получава от прекалена работа, от интензивна работа, а се получава от бездействие. Вероятно са се засилили и тези нива в последните месеци. И това също въздейства. А кои са възрастовите групи, при които така според вас се отразява най-тежко ситуацията? При всички възрастови групи, но е много важно дали човек има опит в работа от дистанция. Най-тежко се възприема естествено от така по-възрастните поколения, както ги наричаме според нашите изследвания, международните изследвания, поколение Х, поколение Т, над 50-60 години. По-младите възприемат по-лесно, тъй като те са дигитални деца, те са същества на дигиталния свят и много по-лесно възприемат технологиите, но и при тях има сериозни проблеми. Даже при тях има много по-остра реакция на невъзможността да се общува лице в лице, да се събират, да се забавляват. При възрастните има проблеми с стреса. Нараства стрес, тревога, чувство за изолираност, самота. Нали, много от тези усещания се засилват при работа от дистанция. Но при по-възрастните проблем е с това, че те са малко по-далеч от някои технологии. Не, че не ги използват. Младите хора просто живеят. Те са закърмени с дигиталните технологии. За тях това е по-естествена среда на работа. Да, за тях това е една нормална, естествена среда, само че след години ще видим тази дигитализация какво отражение дава по-трайно върху психиката. И там има много проблеми, особено при децата. Ще даде ли сериозни отражения? Да, тя и дава. Знаете, пристрастяването към интернет е обявено официално за болест, за заболяване. То води до много сериозни последствия. Освен това има много проблеми, свързани с агресивността, с самоизолацията. Пак се връщам към това, че ние сме социални същества. Ние трябва да усетим другите хора. Ние усещаме преди всичко чрез зрение, чрез езика на тялото. И само около 20% анализираме информацията, която идва към нас. А това изисква непосредствен контакт. Така че при по-възрастните въздейства проблема, свързан с усвояване на технологии, комуникационни платформи, нови софтуерни решения, свързани с, неизбежно свързани с дигитализацията. Тогава ли се появява това така наречено дигитално неравенство? Дигиталното неравенство е още по-широко. То е касае и работата на хората, но касае и цялото общество. Особено засегнатите, по-ниско квалифицирани, маргинализирани групи, хората, които са с ниски доходи, в бедност. Вижте, и сега в момента почти голяма част от услугите се дигитализират. Човек и в съвременното, и в бъдещото общество ще трябва да може да осъществява по дигитален път изключително много неща, свързани с неговия живот. Да лекарства, да храна, да поръчва по онлайн начин, услуги, които се осъществяват, огромна част на държавна администрация, на местна администрация, на други организации също се осъществяват онлайн. Изобщо човек, ако не владее тези технологии, изведнъж попада в една изолация. Това е вече, ние досега говорихме за социално неравенство, нали? Сега влиза и този аспект.
той е социален, дигитално неравенство. Просто той не може да има същия начин на живот, както другите членове на обществото. Той постепенно изпада. Тъй като това е бъдещето. Ние искаме да се електронизира държавната администрация, услугите да станат автоматизирани, дигитализирани. Искаме всичко да се дигитализира. И се надяваме това да стане част по-скоро. Ами то почва да се случва. Пандемията ускори до голяма степен. Очаквате ли, че всички ще започнем в един момент или поне по-голямата част да работим в така наречената дигитална работна среда? Да, всички ще работим. Всички ще работим и ни до по-голяма степен от дистанция, други в офиса на практика, но пак ще се налага да се работи в дигитална среда. Тъй като много професии вече и особено пък на бъдещето ще са свързани с обработване на големи масиви от данни, с не само технологии, работа с компютри и с софтуер, а начин на мислене в тази среда. Нов, ето виждате онлайн маркетинга, вие сте също онлайн телевизия, онлайн комуникации, които променят света. Изобщо излиза много нови понятия, излиза дигитален морал, дигитална култура, дигитална среда, дигитална реалност, дигитално неравенство. За работодателите е много важно не просто да осигурят технологични и технически условия. Много е важно да работят върху тази култура, постепенно върху прехода към тази култура, тъй като трябва да има индивидуално отношение към всеки човек. Изобщо парадигмата, моделите на управление се променят. Те са свързани с индивидуален подход. Нов тип лидерство, дигитално лидерство възниква. И защо много, много нови неща, нови реалности. Ние се съпротивляваме срещу нови. Все още ли се съпротивляваме? Съпротивляваме се, бърнаут въздейства вкъщи, защото имаме определени навици, динамичен стереотип, и защо той се преобръща. Не можеш да направиш разлика между работа и личен живот в даден момент. Може би пък тук е момента и работодателите да помогнат на работниците. На хората, които... За това говоря. Да, тази връзка... Да. Как изглежда пазарът на труда през последната година в обстановка на пандемия? Много интересно. Агенциите за подбор имат много работа. В смисъл, че ако преди възнаграждението беше водещо в така мотивите за постъпване на работа, сега водещо става устойчивостта на компанията, условията, които предлага, сигурността на работното място. И работа търсят не само съкратени, освободени хора, а работа търсят и много добри специалисти, които искат да сменят компанията. Така че дано да не правят тези грешки работодателите, да се освобождават от персонал, както те го наричат оптимизиране, да се съхраняват, да се пазят ценните хора, талантливите хора и да се наемат такива хора. И защо битката за, не използвам тази дума, таланти, но става дума за способни, качествени, амбициозни хора, ще бъде водеща за оцеляването на всяка компания. Пандемията обаче го налага икономически понякога, лишаването от определена част от хората. Последната минута, нека да кажем наистина какво могат да предприемат работодателите, за да освободят понякога служителите си от стреса и да не се стига толкова често до този бърнаут синдром. Първото е да не подценяват проблема. И губят пари, много сериозни пари, и да не говоря и ресурси, свързани с последствията от стреса. 80% от заболяването се дължат на стрес. Преди всичко трябва да изследват факторите, които го причиняват в работната среда, а те са фактори, в които не трябва да инвестират за подобряване, а трябва да променят управленската култура, трябва да променят средата, трябва да управляват преживяванията на хората вътре. Така че трябва нова професионална култура на работодателите. Благодарим ви за този разговор, господин Томов. Винаги сте добре дошъл. И аз благодаря. Благодаря, Томчо Томов от Българската стопанска камара беше наш гост.